Откъде идва напрежението, което много често изпитваме? Според много от нас напрежението е от някъде отвънка, някакъв външен фактор. Дали закъсняваш за някъде, дали някой е груб с теб и ти се напрягаш, дали движението е много бързо. Дали имаш много задачи да вършиш и ти става напрегнато? Но всъщност напрежението си е въпрос на личен избор. Ти си избираш да се напрягаш. То идва отвътре, то не идва от външния свят. За съжаление, в повечето случаи напрежението е заседено в подсъзнанието. С нещата, които виждаме, с програми, които не знаем, че са вкарани в нас. И така накарат да се чувстваме напрегнати. Без ние да го искаме и да знаем защо го правим, всъщност това не е наша заучена реакция. Това е начинът, по който ние сме се научили да реагираме, защото така сме виждали, че се прави. Но имаме избор. Ако не ви харесва да живеете напрегнато, ако се замислите на тази тема, добре бе, не може ли да не ми е напрегнато? Да, отговорът е да, може да не ти е напрегнато. Какво трябва да направиш? Просто трябва да спреш, да установиш, че чувстваш напрежение, да се сетиш, че то не е отвън, защото ти, да, може да бързаш за някъде, ама може да си бързаш и без да си напрегнат, нали? Няма нужда да има напрежение. Когато живеем без напрежение, всеки може би търси това, всъщност живеем много по-добре, размишляваме много по-спокойно, взимаме много по-правилни решения. Затова сядаш за минутка със себе си и си обясняваш, че това е... Си избираш дали се напрягаш. Установил си сега, че си напрегнат, разглеждаш си чувството, казваш да, добре, окей, в тази ситуация бях напрегнат, мога ли да не съм напрегнат? Да, мога да не съм напрегнат, ще реагирам. Твой избор е как да реагираш на ситуацията. И това е.